Тази вечер във фермата. То си лежи животинчето, той минава и бе от тук и горите. Кой си ти, бе, човек? Аз имам друга представа за живота на животните. Тук някакъв папуас турчин. Ще тръгаш и ти понякога. Ако го направи още веднъж, ще стане сериозен етнически конфликт. Ще видим. Ще има парти. Тази вечер се почувствах много специално. И прехвърчат искри и погледи. Разбира се, че нямам нищо напротив да сме по-близки. Уважаеми зрители, вие гледате Фермата, едно шоу за чернозем, ливади и ширнали се лозя. Колко е романтично, колко е хубаво. С тези изречения сме като Елин Пелин и Йордан Йовчев. Или като Йордан Йовков и Елин Топозаков. От тях би излязло абсолютно същото. Затова направо ще си кажем нещата, които ни вълнуват до степен на болка. Всички знаете, че тази седмица начало на Фермата е мис Баба, Дони. Днес тя ще избере първия дуелист, който ще участва в дуел по български. Не с шпага, а с тояга. Не знам не ти къде е цялата ситуация, обаче знам, че ще има напрежение, ще има искри, но не само заради избора на дуелистите, а и защото между двама фермери ще се зароди етнически конфликт. За да бъде манджата поръсена с солчица, ще имаме и романтик. Един баскетболист ще опита да забие ветеринарка рожденничка. Обещавам ви, тази вечер шоуто ще бъде интересно поне колкото обичаят тричане. Сега обаче е време последните да стават първи. Тия кучета. Визирам последните в социалната стълбица. Ратаите, които наистина стават първи. Будат се. Рано сутринта във фермата всички спят сладко. След първата прекарана вечер в обора, за Мария и Жорко излежаването трябва да приключи. Като ратаи, те са длъжни да стават по първи петли, защото има много работа, която чака да бъде свършена. Тази нощ в обора при животните спах неочаквано добре. Освен в редките пъти, когато надавах ухо, за да чуя дали нещо се случва с кравата, която очаквахме да се оттели. Нямахме този късмет, но може да се случи всеки момент, така че сме в очакване. Само искам да си спокойни. Смериш теб, дим над теб. Първото нещо, за което трябва да се погрижат ратаите, е закуската. Решението на домакинята Мария е да направи сиромашки качамак от вода, сол, брашно и червен пипер. Сега почнах да правя качамак. Все още не съм сложила царевичното брашно, но се надявам да стане, защото нямаме друго за закуска, освен на прясното мляко или трябва да дам от вчера яденето, което остана. Ще стане ли това нещо или няма да стане? Но какво правите вие? Качамак. Притеснявам се дали ще харесат закуската. Проста причина, че аз не съм правила много пъти качамак. Нали тия ще искат още? Докато ратаите се притесняват за сутрешната си гозба, Симеон готви изненада за Нора, която днес има рожден ден. От няколко дни баскетболистът се опитва да намери начин да впечатли младата брюнетка. Реших да изненадам Нора с мил жест, по случай рождения й ден. Ще набера букет, имам идеята да напиша едно писмо и да ги занеса в леглото и до главата, преди тя да се събуди, за да може, когато отвори очи, това да бъде първото нещо, което види и да се получи хубава изненада.
един такъв жест би накарал Нора да се почувства по-специална. И именно това ме накара. Никой не е тайна, че ми е симпатична и прехвърчат искри между нас. Мисля, че до сега не съм се събуждала по този начин. И то във ферма. С букет беше много мило, наистина, и много се изненадах и много се развълнувах. Много интересно не е от останалите, само от Симеон. Честит рожден ден, мила Мурка! Желая ти всичко най-прекрасно и нека мечтите ти бъдат реалност час по-скоро. Зареждай всички нас с лъчезарната си усмивка. Ти си наистина прекрасно, младо и очарователно момиче. Бъди щастлива, Мони. Мерси. За кое? Освен ако не си ти, Мони. Благодаря. Много мило, беше много хубав букет. Радвам се. През цялото време съм много усмихната, без определена причина. Така малко като луда ходя. Докато Нора лети от щастие след най-романтичното си събуждане, Мустафа вижда в лицето на рожденничката своята дъщеря. Сутринта някакси бях малко така грубо казано депресиран. Аз не изпадам в депресия, но беше тягостно. Замислих се за вкъщи, за някои неща покрай мен, в семейството и така нататък. И е нормално според мен. Дойде Нора в малката в нашата стая и започнахме да говорим за това как е преминала вечерта покрай кравата и така нататък. И викам, че понеже на нея имаше отоци на глезените и се оплакваше пред мен и пред Райно. И викам, бе, ти си същата като моето момиче и тя същата спортистка се прави, това канадска игра с мен, това. И всъщност аз с малката с Рая ги приемам като моето момиче, защото са горе-долу на една възраст. И ми напомни така за някои неща. Тя в момента си са вкъщи. И това е нормално. Защото тя е във Варна през цялата година и когато тя е вкъщи, мен ме няма и се замисли върху това. Да, гадно ми. Защото ми липсва. Това е нормално. Липсват ми просто, не знам защо. И така. Това ме натъжи, защото се замислих върху тези неща. Просто е гадно. Без тебе. Мустафа е един силен мъж, който не се притеснява да покаже слабостите си. В същото време обаче, друг силен мъж не е на себе си от глад и липсата на месо. Отче наш, благодаря ти за поредната закуска. Благодаря за дъжда, който ще напои градината. Нека да бъдем устремени в тази седмица, да си изпълним задачите и всичко да върви по мед и масло. Амин. Днешната закуска не беше моята закуска. Храната ми липсва. Това е едно от нещата, които са по-трудни за мен. Започва да ми липсва все повече месото. Аз съм човек и мъж все пак и човек, който спортува доколкото му е възможно в нормалния живот. Месото е нещо, което е много необходимо за мен. Започвам да усещам, че тялото ми започва да се смалява и да отслабвам. Вече 2 дупки съм направил на колана си, откакто съм в фермата. Сега предстои да направя 3-та. Глада е нещо, което е много тежко. Още повече, че ние тук през цялото време на деня работиме и вършиме някаква физическа работа. Мери! Да! Падат ми гащите! Моля те, дигни му гащите на момчето. Бързо, бързо, бързо!
Защо ти падат? Ами от глад и от мизерия, защо? Така добре ли? Идеално, благодаря. Варсамов е другият силен мъж, който има проблем с липсата на храна. Това, което най-много обаче дразни бившия затворник, е, че за Райно и Мустафа се готви специално. Имаме проблем. Какъв? И пак застроихме супата. Сега не знам какво да даде. Сега ще му направя зеленчуци. Той и мляко не яде. С това. Ориз с зеленчуци. Той има ориз и зеленчуци, сега ще ги направя. Има ли сварен? Има сварен, да. Запържи малко зеленчучки на бързо. Има някои хора, които ядат по много и мен ме дразни това, че за някой се готви отделно заради някакви техни си капризи. Тук няма никакъв толеранс към всички, врачи. Ям каквото не ям аз. Пита ли ме някой дали ям? Кога съм спорила с тебе? За пръв път споря. Пита ли ме някой аз какво ям през цялото време? А мен питате ли ме какво ям? Нито мляко ям, нито сирене ям. Да съм казала една приказка. Нито хляб ям. Добре, бе. Ям две краставици и ще мълча, така ли? Ама не се караме, бе, мама, бе, моля ти се сега. Не се караме. Имаш 2 литра мляко в момента. Се прави само ориз. Сутрин, обед, вечер ще дадем ориз. То няма и ориз, ако не знаеш да те съобщя. Корени. Когато вие всичките ядете другите неща, аз като не ям, що не мрънкам? Ама защо трябва да се прави? Всеки трябва да е наравно. Ма не може всеки, не може за мен да ми се готви всеки ден отделно. Ма може да се направи нещо дребно. Аз не съм дошла тук. Защо да се правеше принос за Мустафа и за това от началото? Защото те постят и работят много. А ние... И те мъже, като оставим без храна... Еднакъв аршин трябва да има за всички. Еднакъв е. Кажи ми един път, когато си бил гладен. Много пъти съм бил гладен. Повярвай ми. Не изяда? Това, че не мрънкам, не значи, че не съм. Ако на някой не му харесва, ще го помоля да се сети къде се намира. Защото ние не се намираме в ресторант навън по домовете си.